Здравейте, потребители на Vivox, аз съм Dark Donna 961 и това е Channel Update. В този клип искам да ви кажа, давайте ми идеи за нещо да правя, защото просто вече, както виждате, вчера качих един клип за Minecraft. Нямам идеи, все едно съм блокирал. И просто искам да ви помоля да ми давате някакви идеи. Също така, ако някой иска да играем на някъде, нека да ми пише. Ако пък някой играе в Coldcraft, още по-добре. И той ми пише. И да, това беше от мен.